Здравейте, аз съм Карлос, а вие сте с Гейм Помагало. Това е Том Прайдър, а също така и осмия епизод. Осмата част от нашето необикновено приключение. През какво минахме? Минахме отново през много гадни неща. Е, там горе се борихме с един вълк и чуехме се дали Рут все още е жив, дали ще биеме горе там, където е камбаната. Дали ще трябва да се катериме под тази антена, която е горе, и тази птица избяга ни. Добре, да не се бавиме и... насам идвахме ли? Всъщност не мога усетя. А не, всъщност май от тук дойдохме точно така. И това, което ни предстои, остава и вие да го видите. Ето. Идва с аптечката. Проверявам пулса, чува го. Вади електрошоковата палка. И почва да го налага. Или не точно така. Историята на играта ни пренася в момент, в който той вече е жив. Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Huh? That should give us the best shot broadcasting a strong signal in every direction. Ето от това се опасяхме наистина. I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. You can do it. No, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You just don't know it yet. Oh. Това не е дървено. С това е много по-голям шанс. Just be careful, Laura. Because I love you. I want you. I want to marry me. Oh, Laura, please. Do it for us. You might want to give that axe a go on the rock wall over there first. Добре. Изучихме някакво ново умение, с което скачаме и апа! И ще се катериме. Тя явно е гледала филма с Силвестър Стоун, катерача, вживява се и продължава напред. Да видим дали ще успее до край. Оп! Стой! И... важно е нищо да не убегне от нашия поглед. Хващаме се... скачаме и... заковахме. Тук май бяхме вече. Тия знаци са ни добре познати. Е, в катакомбите май бяхме, ама... нека пак да провериме.
може да има нещо за катерене. Нещо за катерене и няма никой тук. Мечка! Няма мечка, спокойно. И за какво влязахме? Насам? Няма. Мисля, че ни остава само едно нещо, което трябва да направим. И то е... Хубава гледка. И то е да се измъкнем от тая гадна дупка. Измъкваме се по най-добрия начин. И следователно скачаме и се фащаме тук. Що другаде май нямаше къде ходиме. А тук така като гледам ни предстоят доста още неща. А, фана се. А? Should we head back up to the bunker? Nah, let's wait out the storm. Got it! Stay alert. Let's move inside. Айде влизайте. Е, сега ще видите комбо пядели. Оттам не го виждам. То го няма тук. Но, е сега ще се запознае с моята стрела. Ха-ха! Колко сме лоши. Кокошка! Ела тука! Ко-ко-ко-ко-ко! Аха! Фанах те! Да не си мислиш, че ще избягаш ти от... С тия не аз се справим добре. За целта... Ела тука. За малко да паднем. Още документи, но което ме подсеща, че ние имахме умение за подобряване. Пълни сме. Окей. Не. А никой не го очакваше. Скачай. Може би... Мястът и като гледам, той има няколко варианта за покатерване на... Е, избрахме един от тях. Да запалиме факлата. Да вземем каквото има тук. Имам чувство, че долу оставихме... тук свети нещо. Добре. Па! Добре. Сега. Ще може ли там да скочиме? Успяхме. Право на нас. Палиме. Фани го бързо.
Добре. Ами, горе-долу тук успяхме да вземем почти всичко възможно, което можеше да бъде взето. О, тук имаме обаче още за взимане. Плащаме се, губиме факлата, но... Но ни трябва огън да запалим тук тази статуя. За целта спринтираме, скачаме. Палиме. И със сигурност трябва да се върнем. Добре. 2 от 10 са запалени. Това ни вдъхва доверие. Така. Насам, насам, насам. Не виждам друг път, освен този насам. Пащаме се и... Ай, ще пробваме. Скочихме. На тука нищо не става. Следователно... Скачаме тука. Покатерваме се нагоре и... Ха! Няма никой. Окей. Оу! Какво? Какво? Добре. Успяхме този път. Лара, are you there? No. Any tips? Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console.